въздишане. Когато въздишките стихнат, пеем. А когато песните замлъкнат, танцуваме. Танцувайки, рисуваме душата си в пространството за другите. С тези думи приветствам всички гости, всички участници в 19-тия национален конкурс за съвременни, характерни, класически и фри-денс танци Бургас 2017. Нашият втори ден ще продължи с изпълнение в раздел характерни танци всички възрастови групи. А днес жури на нашият конкурс ще бъдат Тихомир Митев, хореограф, режисьор на съвременен балет, международен съдия на ВАДА и АЙДИО, ръководител на Общински център за танцово изкуство от Галаксико към община Димитровград, директор на национален балетен конкурс България танцува Димитровград, деец на културата за 2012 година. Мариана Данева, хореограф, режисьор, международен съдия на ВАДА и АЙДИО, председател на Сдружение за култура, изкуства и спорт Немезида Пловдив, собственик и главен организатор на националния танцов фестивал "Децата ни танцуват" Пловдив от 2004 година. И третия член на нашето жури е Веса Танева, хореограф, режисьор и прима балерина на Софийска опера, преподавател в Академията за музикално и танцово изкуство, лауреат на международни конкурси и член на Сдружението на българските хореографи. И така, концерта за характерни танци ще открият танцова школа Крис от град Бургас, втора възрастова група, малка група Тарантела, хореография Лорета Йовчева.